Това толкова грозна конфигурация. И особено за такива пари не сме правили. Директно като се сети, моля ви, пичове, дайте ми мнение, това според вас заслужава ли си тази цена? Кодово име ADG White Sonic. Конфигурация от друга планета. Машина като ракета. Конфигурацията идва с най-добрият геймърски процесор за цената си. Ryzen 7 7800X 3D. Охлажда го 360 мм водно, което има дигитален дисплей, който показва в реално време информация за частите. Видеокартата ни AMD RX 9070 XT 16 ГБ Radeon Steel Legend. Имаме 32 ГБ RAM DDR5 6000 мега трансфера, отново бяла. Имаме инсталирано 1 ТБ SSD NVMe. Всичко това монтирано на дъно ASRock B850 Steel Legend, Wi-Fi, Bluetooth, всички възможни екстри, отново бяло. Имаме 850 В 80 плюс Gold захранване, отново бяло. Всичко сглобено в кутия на Colgar, уникално красива, перфектно асемблирана. Колкото и да е грозна, идва чисто нова, с 3 години гаранция. Идва с инсталиран Windows 11 Pro, натискате си бутона и веднага започвате работа. Както тази конфигурация, така и всички наши могат да се вземат на изплащане. Работим с TBI, DSK и Unicray. Цената и пичове 2199 евро. Шегата на страни, но се получи доста красива машина. Особено за феновете, които харесват бели конфигурации. Машината може да се вземе само на едно единствено място. Това е AdGameBG. Ще бъде изнесена още на заглавна страница, щом влезете в нашия сайт. При оферта на седмица. Бъдете живи и здрави и ще се видим много скоро.